Ще изяде ли мишката книжката? Един доста банален израз от години. Оказва се обаче, че една виртуална класна стая може да превземе истинската такава. Представете си, че учите в класна стая, но не с чинове и черна дъска, а само с лаптоп, слушалки и уебкамера. При това у дома. Това представлява виртуалната класна стая. Иновативен образователен метод на онлайн школа за обучение на деца. Курсовете за сега са по български език, математика, история и география и са съобразени с държавните образователни стандарти. С помощта на специално разработения софтуер могат да се подготвят учениците и за матури и кандидат студентски изпити. Елена и Тихомир са 12-ти клас и до година им предстоят сериозни изпити. И двамата са се насочили към специалности в Софийския университет, но подготовката по български език в училище не им достига. Времето, с което разполагат в училище, не е достатъчно, за да се обърне на абсолютно всички деца. Понеже си търсих някакви алтернативни методи да се обучавам, понеже да ходя на различни курсове, в различните, примерно, части на София, това отнема много време. И се поразрових в интернет и го намерих. Това, че си вкъщи е голям плюс, това, че не губиш време, това, че си в своята комфортна обстановка на дома, защитен. Това адски много така отваря децата. Това, че децата обичат технологиите и наистина образованието трябва да е модерно, трябва да е в крак с всичко, което се случва. Часът по български език на двамата 12-класници започва без училищен звънец и дневник с неизвинени отсъствия. Има ли и домашни? Да, и оценки? Да, има домашни, има оценки и всичко си има, както в реалното училище. Има тестове, сега работим по възможността учениците да попълват теста така, в избрано от тях време. Учителя го качва, задава въпросите и системата сама изчислява оценката с предварително качени от учителя критерии. Както в нормалните часове се правят някакви упражнения, но винаги можеш да попиташ, представят ти го в картинки, в презентации ти отварят и така, като го видиш по-нагледно и ти става по-ясно. Създателите на виртуалната класна стая планират скоро да въведат и часове по чужди езици. Групите, на които преподават сега, са от максимум 9 човека, а часът е 40-минутен, като във всяко друго училище. Минава много бързо. Аз съм преподавала и в реалното училище и там някакси часовете понякога по-дълъг изглежда си ми час. Тук съм си подготвила някакви неща и изведнъж времето отлита. Не е лесно да се работи с деца, напротив, много е трудно да се спечели любов, внимание, доверие от страна дете. Е по-трудно, отколкото при възрастен, но ако полагаш усилия да се развиваш, да се замисляш на това как постъпваш, как се държиш, значи тук учителя винаги трябва да разбира, че не децата грешат винаги в поведението си, но често учителя греши. Видеоуроците за сега няма как да заместят задължителната учебна програма, но могат да я надградят. Това е идеята на създателите им. Дори сложните теореми и граматични правила да се учат с удоволствие по пижама вкъщи. А Тихомир и Елена вече са малко по-спокойни, че ще вземат кандидат студентските си изпити с отличен.